Айде, Георги, дойде днеска новия трансформер. Това е наследника на трансформер, правим от нова година. Да, зимния период на 2011-та, ако обичаш, на един ден. Жоро, ти си по-агресивен с упаковките, може да подходиш към... Айде да го разкъсаме. Ето, ето да, аз тук го подхванах много сериозно. Въй, а така. Това, което веднага може да видите е, че имаме цветове различни, червен, син, бял, в случая отметката е за ще бял. Ще предлагаме син и бял, не лъжи хората, да, червен, сега червен момента, не се очаква. Да, не се очаква за момента. Ето го, наследника. Тук виждате докинг станция. Оп, порт за докинг станция, не е съвсем докинг станция. Да, която не идва в комплекта, ще е налична след един месец, цената ще е около 200 лева, всички питат за нея. Да, за това е разликата с предишния трансформер. Основната е, че няма докинг станция в комплекта. Иначе е стандартно, ще си намерим парцалче и виждате. Не бъдете тъжни, че няма, защото слушаме някои коментари от сервизите, че има проблем принципно с нея, така че... Какво искаш да кажеш, да не си я купуват хората? Поне на този етап, докато не е тестваме ние. Ето. Белият гръб, така да се каже. Тук вече виждаме, Жоро, какво? Мисля, че това не е алумини вече. Тук това е пластмаса като материал, ми се струва, или? Аз бих заложил пластмаса. На пластмаса. Въпреки това, много солидна като изработка. Запазен е същия дизайн. Тънък е самия таблет. Четириядан процесор, Ice Cream Sandwich, 8 мегапикселова камера. 8 мегапикселова камера, а не мегапикселова. Нека бъдем точни. Нека да приближим, за да се вижда по-добре това, което ще правим. 9,9 мм тънък и тежи 635 грама. Зареждаме операционната система. Ето го, новият Asus Transformer Pad. Това е наследникът на Transformer Prime с Ice Cream Sandwich операционна система и Tegra 3. Това е от разопаковането. Очаквайте информация в подробното видео ревю и ревю на news... Георги Добриков и Симон Николов. Точно така, на news.tablet.bg. Чао, до следващия път!